помощ от тези неща. So then when they showed their innocence, you know, then Hiranyakashipu went to, so what, how did you learn this? Когато те се представили за невинни, Хиранякашипу отишъл при Пралата и му казал: "Откъде научи всичко това?" Now, Prahlad Maharaj will answer, and Srila Prabhupada says, this answer was to pacify Hiranyakashipu. Пралат Махарадж отговорил, а Шрила Прабхупад казва, че този отговор бил за да успокои Хиранякашипу. Because he will tell his father, don't worry, you will never become Krishna conscious. Защото той ще каже на баща си: не се притесняй, ти никога няма да станеш Кришна осъзнат. Even if you try yourself, дори да се опиташ сам, if you hear from others, дори някой друг да ти каже, or a combination of both, you will always remain a materialist. So don't worry. Или в комбинация от двете, ти винаги ще останеш един добър материалист, така че не се притеснявай. And this is the verse. Ето го и стиха. Материална Кришна Paratak Svatova Matirna Krishne Paratak Svatova Mito Vidatita Grihavatranam Mito Vidatita Grihavatranam Ananta Govir Vishatam Tamisram Ananta Govir Vishatam Tamisram Заради своите неконтролирани сетива, личностите, които са твърде пристрастени към материалистичния живот, напредват към адски условия и отново и отново дъвчат това, което вече е било дъвкано. Тяхната наклонност, тяхното привличане към Кришна никога не се пробужда, било то чрез инструкциите на другите или чрез тяхните собствени усилия или комбинация от двете. На те виду Свартагатин и Вишну. Durashaya eva irartamanina Durashaya eva irartamanina Annaya tannayin upaniyamanas Annaya tannayin upaniyamanas Sepisha tatriyam murudam Личности, които са силно запленени от съзнанието да се наслаждават на материалния живот и които за това са приели за свой водач или гуру, подобен слепец, привързан към външните сетивни обекти, не могат да разберат, че целта на живота е да се завърнат у дома, обратно при Бога и да се ангажират в служене на Бог Вишну. Както слепците са водени от друг слепец, както слепците, водени от друг слепец, пропускат правилния път и падат в яма, материално привързаните хора, водени от друг материално привързан човек, са обвързани от въжетата на плодоносния труд, които са изградени от много силни нишки. И те продължават отново и отново в материалистичния живот, страдайки от тристранните страдания. Naisham matisthava urukramangrim Naisham matisthava urukramangrim Sprishatyanartha pagamo yanartha Sprishatyanartha pagamo yanartha Mahiya sampada rajobhishekam Mahiya sampada rajobhishekam Nishkinchananam navrinitayam Nishkinchananam navrinitayam Освен ако не намажат своите тела
с прахта от лотосовите нозе на Вайшнава, напълно освободен от материалното замърсяване. Личностите, които са много склонни към материалистичен живот, не могат да се привържат към лотосовите нозе на Бога, който е възхвалява заради своите необикновени дейности. Единствено като станат Кришна осъзнати и приемат подслон в лотосовите нозе на Бога, по този начин човек може да се освободи от материалното замърсяване. Това било твърде много за Хиранякашипу. Той се бесил и всъщност той бутнал Пралад от скута си. И го нарекал предател. Ти си на страната на враговете. Този, който уби Вуйчти. Вишну е този, който уби Хираньякша, твоя чичо, и ти сега говориш за Вишну. И той нарежда на всичките си слуги да убият Пралад. И те се опитват със своите оръжия, с змии, с един полудял слон, хвърлят го от една скала. Обаче виждате, Кришна е там, винаги го защитава. Нищо не успява да навреди на Пралад Махарадж, защото самия Бог го закриля. Тогава Хиранякашипу започва да се страхува. Взима го, пак го дава на учителите и им казва, нека пак да се опитаме да го образоваме. Тогава Пралад Махарадж, когато учителите излизали от класната стая по време на междучасие, той започвал да преподава на своите съученици. Първата инструкция, която им дава, е много важна. Каумарам ачаре прагьо дарма бхагаватанья. Пралад Махарадж казал: този, който е достатъчно интелигентен, трябва да използва човешката форма от самото начало на този живот. С други думи, още от крехката възраст на детството, за да практикува дейностите на правилното служене, като изоставя всички други ангажименти. Човешкото тяло се постига най-рядко и затова, и въпреки че е временно, като всички други тела, то е много то е изпълнено с смисъл, защото в човешкия живот човек може да извършва предано служене. Дори съвсем малко количество искрено предано служене може да доведе до пълно съвършенство. Човешката форма на живот дава шанс на живото същество да се върне от дома обратно при Бога. Затова всяко живо същество, особено в човешката форма на живот, трябва да се вземе с предано служене на лотосовите нозе на Бог Вишну. Това предано служене е естествено, защото Бог Вишну, върховната божествена личност, е най-любимият господарят на душата и доброжелателят на всички други живи същества. Това е една много важна инструкция, че предното служене е естествено. Connection is eternal and
Всички ние сме частици, вечно свързани с Кришна, и тази наша връзка е неразрушима, вечна и съвсем естествена. Therefore, naturally, he actually is the most beloved to us as souls. И затова по един съвсем естествен начин Кришна е най-любимият за нас като души. And it's not one-way street, it goes both ways. И това не е само еднопосочна улица, тя е върви like, двете посоки. Yesterday we had this verse where Krishna says, even somebody offers something really insignificant, like a leaf. You know, leaf, what's a leaf? But if there's bhakti, I will take it, I will accept it. Както вчера четохме този стих от Бхагавад Гита, където Кришна казва, че дори някой да предложи нещо съвсем незначително като листо, но ако е предложено с преданост, аз ще го приема. So, Prahlad Maharaj wants to tell his friends, you are all small boys, but even for you, it's not difficult. С други думи, Прахлад Махарадж иска да каже на своите приятели, всички вие сте малки момчета, но дори и за вас това не е трудно. И той продължава със своите учения и казва на своите приятели в следващия стих. Прахлад Махарадж продължи. Мои скъпи приятели, родени в демонични семейства, щастието, което изпитваме по отношение на асетивните обекти при контакта с тялото, може да се постигне във всяка форма на живот, според предишните плодоносни дейности. Такова щастие автоматично се получава без усилия, точно както получаваме и страданията. No problem. Continue with your illusion in any form of life. Няма проблеми. Продължавайте с вашата илюзия във всяка форма на живот. Now we have some nice pictures for you. Next verse, I think it is. Сега имаме хубави картини за вас. Усилията, които са свързани просто с сетивно наслаждение или материално щастие, посредством икономично развитие, не трябва да се извършват, защото те водят единствено до загуба на време и енергия, без никаква действителна полза. А ако човек полага, ако усилията на човек са насочени към Кришна съзнание, той може със сигурност да постигне духовното равнище на себепознанието. Не може да се получи такова благо, ако човек се ангажира в икономическо развитие. Very important this one also, next one. Затова, докато се намира в материалното съществуване, Бавам Ашритаха, един човек, който е напълно компетентен да различава погрешното от правилното, трябва да полага усилия да постигне най-висшата цел на живота, докато тялото е все още здраво и силно и не е започнало да остарява и да се разпада. Because the tendency is, if you are like that, защото склонността, ако хората са по този начин и си мислят, че всичко е наред и са здрави и всичко им е добре, те искат да се наслаждават. Не мислят за духовен живот. Сега ще видим защо той казва така. Всяко човешко същество има максимална продължителност на живота от около 100 години, но за този, който не може да контролира сетивата си, половината от тези години са напълно пропилени, защото нощем той спи 12 часа, напълно покрит от невежество. Затова такъв един човек има само 50 години живот. Ние не осъзнаваме, че ако имаме 100 години живот и спиме по 12 часа денонощи, ние губиме 50 години. И също така губиме и тук, в крехката възраст на детството, когато всеки е объркан, човек минава още 10 години по този начин. След това в детството, ангажиран в игри и спорт, човек пропилява още 10 години, по този начин 20 години минават на празна. И така, когато остарее, когато човек стане инвалид, не може да извършва дори материални дейности, още 20 години са пропилени. И колко,
от 100-те колко години ни останаха? Zero. You're not very good in mathematics. Не сте много добри и имате. 50, 10, 10 and 20. So we have 10 years left. Oh, fantastic. Останаха ни 10 години. О, фантастично. What happens in those 10 years? Какво става обаче в тия 10 години? Well, be prepared. Подгответе се. Човек, чието ум и сетива не са контролирани, започва нарастващо да се привързва към семейния живот заради неотолимите похотливи желания и много силна илюзия. В живота на един такъв луд човек оставащите години са също пропилени, защото дори през тези години той не може да се заеме с предано служене. И така целият живот, всичките години си минават. И сега идва една много важна инструкция, която всички сме чували. Парите са толкова скъпи, че човек смята парите за по-сладки от мед. Кръците, професионалните слуги, войници и търговци се опитват да придобият пари, дори като рискуват своя скъп живот. И това е факт. Има много професии, които са много рисковани. И много хора просто да изкарат пари си излагат живота на опасност. So, he continues. 619. Правът Махарадж продължава. Мои скъпи синове на демоните, върховната божествена личност на Раяна е изначалната свръхдуша, бащата на всички живи същества. Следователно няма никакви пречки да го удовлетворите или да го обожавате при всички условия. Независимо дали човек е дете или възрастен. Взаимоотношенията между живите същества и върховната божествена личност са винаги действителност. И затова не е трудно човек да удовлетвори Бога. So he repeats, actually, again he emphasizes, it's not difficult. Anybody can do. Той отново повтаря и набляга на това, че не е трудно. Всеки може да го постигне. So when his friends heard this, they were wondering, where did you get all this? Obviously. Когато неговите приятели чули това, те се зачудили откъде той е научил всичко това. You're the same age, we are all living here, so how did you learn, from where did you get all this knowledge? Ние сме връстници, живеем на едно и също място, откъде си научил, откъде си придобил цялото това знание? Then Prahlad Maharaj, relates the story, what has happened. Тогава Прахлад Махарадж разказва какво се е случило. His father went and performed very severe austerities to become more powerful. Баща му отишъл, за да извършва много сурови отречения, за да стане все по- и по-могъщ. And in his absence, the demigods took advantage. И в неговото отсъствие полубоговете се възползвали. So they attacked the demons. И те атакували демоните. Drove them out of the palace again. Yeah, drove them out. The demons, the demigods, they drove them away. Because Hiranyakashipu wasn't there, the leader wasn't there, so the demigods took advantage and they conquered the demons again. И понеже водачът на демоните не бил там, полубоговете се възползвали и победили демоните. And Indra arrested Prahlad Maharaj's mother. И Индра задържал майката на Прахлад Махарадж. Защото той знаел, че в утробата й има дете, което е заченато от Хираньякашипу и най-вероятно то ще бъде още по-голям демон от баща си. But then Narada Muni appeared on the scene and said, "Stop it."
Но тогава на сцената се появил Нарада Муни и казал: спрете, спри. В утробата на тази жена има велик предан отдаден. Той я взел под своя закрила и я завел в своя ашрам. Ако се гледате отблизо, ще видите, че Пралата е в утробата и Нарада Муни дава инструкции на майка му. И Пралат Махарадж казва: майка ми, тя после, по-късно забрави всичко, но аз си спомнях. Тогава той, за да увери своите приятели, отново им казва: скъпи мои приятели, ако може да повярвате на моите думи, просто чрез тази вяра, вие също може да разберете трансценденталното знание. Точно както мен, въпреки че сте малки деца. По същия начин, една жена също може да разбере трансценденталното знание и да знае какво е дух и какво е материя. И сега той дава много така основни инструкции, точно както Кришна Бхагават Гита. Той казва, че точно както плодовете и цветовете на едно дърво преминават с течение на времето през 6 промени. Първо то се ражда, след това съществува известно време, след това расте, преобразува се, запада и накрая умира. So the material body also undergoes these changes. Материалното тяло също преминава през тези промени. We have birth and childhood. Най-напред имаме раждане и детство. Then youth. След това младост. Adult life. Живот на възрастен. Old age. Старост. Then dwindling and death. И след това смърт. Yeah, we are laughing. Ние се смеем. But that's the end of it. I mean, we all will get to that stage, eh? Maybe not two, maybe one. Doesn't matter. Ние се смеем, но всички ще стигнем до този етап. Може би няма да сме двама, може да е само един, но няма значение. So then Prahlad Maharaj says very clearly, the real problem of life is the cycle of birth and след това Прахлад Махарадж казва много ясно, че истинският проблем на живота е цикъла на раждането и смъртта, който е като едно колело, което се върти непрекъснато нагоре и надолу. Това колело обаче напълно спира, когато човек влезе в досег с върховната божествена личност. С други думи, чрез трансценденталното блаженство, реализирано от постоянното ангажиране в предано служене, човек напълно се освобождава от материалното съществуване. Всички учени хора знаят това. Затова, мои скъпи приятели, о синове на Асурите, незабавно започнете да медитирате върху и да обожавате свръхдушата вътре в сърцето на всички. Върховната божествена личност в своя аспект на свръхдуша винаги съществува в дълбините на сърцата на всички живи същества. Всъщност той е доброжелателят и приятелят на всички живи същества и затова не е трудно Богът да бъде обожаван. Защо тогава хората да не се ангажират в преяно служене на Него? Защо са толкова пристрастени към ненужно произвеждане на изкуствени неща за сетивно наслаждение? Тъй като самото тяло, в крайна сметка, е предназначено да се превърне в изпражнение или пръст, какъв е смисъла на нещата, които са свързани с тялото, такива като съпруги, жилища, богатство, деца, роднини, слуги, приятели, царства, съкровища, животни и министри? Те са също временни. Всички тези неща са много скъпи и близки, докато тялото съществува. Но щом тялото е унищожено, всички неща, свързани с тялото, също приключват. В
този материален свят да се отдава служене в лотосовите нозе на Говинда, причината на всички причини, и да бъде виждан той навсякъде, е единствената цел в живота. Само това единствено е крайната цел на човешки живот, както се обяснява във всички разкрити писания. So in that way he was instructing his schoolmates, you should read this chapter all, this is just a little bit, just some indication, very, very profound teachings he's giving. Трябва да прочетете тази глава, в която той дава много дълбоки учения, наставления на своите съученици. So when the teachers observed that he is now preaching to the other children, they become really very disturbed. Когато учителите видяли, че той проповядва на своите съученици, те много се обезпокоили. Защото те наблюдавали, че и другите деца се променят и стават преналдаяни, а това не е било добре. So they go to Hiranyakashipu and just tell him already, not that he has to find out later and gets on their case, you know, they already saying there's something going on, you have to do something. И те отишли при Хиранякашипу да му кажат своевременно какво се случва, да не трябва после той да ги вика и да се обяснява. So when Hiranyakashipu learns about what his son is doing, he really now gets completely upset. Когато Хиранякашипу узнал какво прави сина му, това съвсем го разстроило. He becomes very angry. И той много се разгневил. So he starts to call Prahlad bad names and he's challenging him. Where did you get your strength from? How can you dare to challenge me? Той започна да обижда Прахлад, да го предизвиква, да го пита откъде се здобил с тая сила и смелост да го предизвиква. Prahlad tells him, yes, God is everywhere. He curses him. And then he challenges him. So, in this column also, you know what you are talking. И когато Прахлад му казва, че Богът е навсякъде, Хиранякашипу го блъсва и му казва, какви говориш? Как така е навсякъде? Тук в тази колона ли е също така? Finally he gets up from his throne and he with very angrily with his fist he strikes the column. И накрая той става от своя трон и много разгневен с юмурка си удря по колоната. So, here's the column. Ето я колоната. Now, when he strikes the column, когато ударил колоната, the sound starts to come. Се чул един звук. Sound nobody ever has heard before. Звук. It like shakes the whole universe. Звук, който никой никога не е чувал преди. Той разтърсил цялата вселена. Hiranyakashipu and all the other demon leaders hear the sound, they become completely afraid. Когато Хиранякашипу и всички останали демони чули този звук, те напълно се изплашили. They can't even really tell where it's coming from. Те дори не можели да кажат откъде идва този звук. And then, to show that the statement of his servant is true. Тогава, за да докаже, че твърдението на неговия слуга е вярно, whatever Prahlad Maharaj said, yes, Lord is present everywhere. Това, което Прахлад Махарадж казва, че неговия Бог присъства навсякъде, дори в тази колона. Therefore, the Lord appears. Затова Богът се появил. And it's a wonderful form nobody has ever seen before. Това било една невероятна форма, която никой не бил виждал преди това. Description in Srimad Bhagavata 8:19-22. И ето тази форма, на нея се прави прекрасно описание в Шримад Бхагаватам. Хиранякашипу започнал да изучава формата на Бога, опитвайки се да реши. Не бил сигурен каква е тази форма на Нарисимхадева, която стои пред него. Формата на Бога била изключително свирепа, заради своите гневни очи, които наподобявали разтопено злато. Неговата грива сияела и тя разширявала измеренията на неговото страховито лице.
неговите смъртоносни зъби и неговият език, остър като бръснач, се движил като, като дуелиращ се меч. Неговите уши били източени и неподвижни. Ноздрите му и неговата отворена уста изглеждали като пещери в планина. Неговите челюсти били страховито разделени и цялото му тяло докосвало небето. Неговия врат бил много къс и дебел. Неговата гръд била широка, неговата талия била тънка, а космите по тялото му били бели като лъчите на луната. Неговите ръце, които наподобявали флангове войници, се разпространявали във всички посоки, докато той избивал демоните, разбойниците и атеистите със своите раковина, диск, боздоган и лотос и други естествени оръжия. So then it is described Hiranyakashipu actually has mystic power. He flies around the Singhadev like a bird. Описва се, че Хиранякашипу имал мистична сила и той летял около Нарсимхадев като птица. И го оглеждал от всички страни. Що за създание е това? И в ръцете си имал меч и искал да се сражава. So then finally Nrisimhadev, he plays around with him like Garuda plays with a snake, it is said. Nrisimhadev си поиграл с него, казва се, както Гаруда си играе с змия. And the demigods, they are watching from the clouds. А полубоговете от облаците наблюдавали. And when they see that he Nrisimhadev is playing, he has him and then he escapes again. И когато видели, че Нрисимхадев хваща Хиранякашипу, обаче той му се използва, те много се изплашвали. Те му казвали, не го пускай да избяга, убий го, Господи, моля те, убий го. And then he said, okay. And then he takes him and he puts him on his lap and he tears him apart. И тогава Нрисимхадев казал, добре, хванал Хиранякашипу, сложил го в скута си и го разкъсал. And when the other demons see their leader is killed, they all come. Now they really want to end here. Come a huge fight. И когато другите демони видяли, че техния водач е убит, тогава те се втурнали и последвала една огромна битка. We cannot even imagine. Нещо, което не можем да си представим. And this is, I mean, it's Krishna Lila in one sense. We also like, I mean, I don't like, but many people like to, you know, this mock fighting and you have to have a good body to do that. So this body doesn't is useless for that. В известен смисъл това също е Кришна Лила. Той обича да се забавлява по този начин, като си има някой с който да се сражава, така добре да си so, да се сбие. We can imagine Krishna is enjoying this, and if he's enjoying the fight, but he simultaneously is so angry, we cannot conceive. И същевременно Нрисимхадев се наслаждава на това сражение, но едновременно с това той е толкова гневен, че не може да се представим. И когато всички демони били избити, той все още не може да се успокои. И когато той остава там, всички полубогове, водени от Брама, Шива, богинята Лакшми, не знаели какво направят, как той ще се успокои, как да го успокоят. So then Brahma tells Prahlad Maharaj, you go, he came for you, now you go and pacify him. И тогава Брама казва на Прахлад Махарадж, ти иди, той дойде заради теб, ти можеш да го успокоиш. And of course Prahlad Maharaj is not afraid at all his lord, so he approaches the lord. И разбира се, Прахлад Махарадж изобщо не се бои, това е неговият бог, той се приближава към него. И разбира се, веднага Нрисимхадев се успокоява като една голяма котка, поставя ръката си върху главата на Прахлад Махарадж. And it is described as soon as there was a contact from the
hand of the Lord, Prahlad Maharaj immediately acquired Brahma Gyan, spiritual knowledge. И се казва, че в момента, в който ръката на Нарсимхадев докоснала главата на Прахлад Махарадж, в него се пробудила Брама Гьяна, духовно знание. So then, full of spiritual knowledge and devotional ecstasy, he begins to offer prayers. И тогава, изпълнен с духовно знание и с предан екстаз, той започна да дава молитви на Бога. And this is the ninth chapter, a very important chapter. Това е девета глава от седма песен, много важна глава, трябва да я прочетете всички. Шрила Прабхупад много често цитира стихове от тази глава. И ние ще чуем най-важните от тях. Не само, че ще ги чуем, а ще ги пеем. Manye dana bigyana rupa tapak shratau jas Manye dana bigyana rupa tapak shratau jas Teja prabhava bala paursha buddhi yoga Teja prabhava bala paursha Nararanaya ibhavanti parasya pungso Nararanaya ibhavanti parasya pungso Bhaktya tutosha bhagavam gajayuta paya Bhaktya tutosha bhagavam gajayuta paya So, Prahlad Maharaj Прахлад Махарадж казва, човек може да притежава богатство, аристократично семейство, красота, отреченост, образование, сетивна опитност, блясък, влияние, физическа сила, старание, интелигентност и мистични йогийски сили. Но аз мисля, че дори всички тези качества, със всички тези качества човек не може да удовлетвори върховната божествена личност. Обаче, човек може да удовлетвори Бога просто чрез предано служене. Гаджендра направи това и така Богът беше удовлетворен от него. Найватмана прабурайам ниджалаба пурно Манам джанада видуша каруно врините Манам джанада видуша каруно врините Яджаджо джанно бхагавате видадита манам Яджаджо бхагавате видадита манам Чач-чатмане прати мукасья ята мукасли Чач-чатмане прати мукасья ята Върховният Бог, Върховната Божествена Личност е винаги напълно удовлетворен вътре в себе си. Затова, когато нещо му се предлага, предлагането по милостта на Бога е за благото на предано отдаденият, защото Богът не се нуждае от служенето на никого. Да дадем пример, ако човек украси лицето си, отражението на лицето му в огледалото също се вижда, че е украсено. Soham priyasya surida paradevataya Soham priyasya surida paradevataya Lila katastava nrisinga virincha gita Lila katastava nrisinga virincha gita Anjasti tarmya nugrinan guna vipramukto Anjasti tarmya Durgani te pada yugalaya hamsa sangha Durgani te pada yugalaya
аз ще стана напълно незамърсен от общуването на трите проявления на материалната природа и ще мога да възпявам славата на Твоя божественост, който си толкова скъп на мен. Аз ще възпявам Твоята слава, следвайки точно в стъпките на Бог Брама и Неговата ученическа последователност. По този начин аз без съмнение ще успея да прекося океана на невежеството. Balasya neha sharanam pitarao nisinga. Balasya neha sharanam pitarao nisinga. Narjasya chagadam mudanvati majjato nao. Narjasya chagadam mudanvati majjato nao. Taptasya tat pratividirya ihanja seshtas. Taptasya tat pratividirya. Tavan vibo tanubritam tvatupekshitanam. Tavan vibo tanubritam tvatupekshitanam. Мой Господи Нарсимхадева, о върховни, поради телесното схващане за живота, въплътените души пренебрегнаха и не се интересуваха защото мислики, че ти не можеш да направиш нищо за тяхното подобрение. Каквито и средства за излекуване те приемаха, въпреки че вероятно са временно полезни, са със сигурност непостоянни. Например, един баща и майка не могат да защитят своето дете. Един лекар и неговото лекарство не могат да облекчат страдащия пациент. И една лодка в океана не може да защити давещия се човек. Верно ли е това? Може да се чудим. Защото понякога може да видим как лекарството действа и пациента се излекува. Или родителя може да спаси детето си, което се затичва по улицата и към него идва кола. Той го дръпва. Others, of course, Italian. You know, all these migrants that come from Africa, and they sometimes some drown, but many are saved by a boat. И колко много хора, които прекосяват морето или океана, са спасени от спасителни лодки. So, with reason, we may doubt whether this statement is true. И така, разсъждавайки логически, ние може да се усъмним дали това твърдение е вярно. So we will hear a purport by Srila Prabhupada explaining it. Ще чуем за това един коментар от Шрила Прабхупада, който обяснява. Посредством родителска грижа лекарства за различни видове болести и чрез различни средства за защита във водата, във въздуха и на сушата, винаги се полагат усилия, за да се облекчат хората от различни видове страдания в материалния свят. Но никой от тях не са гарантирани мерки за закрила. Те може да са полезни временно, но те не дават вечно благо. So that is the point. There may be some temporary result, but ultimately there's no permanent benefit. Ето това е същественото, че може да има някакво временно облегчение, някакъв временен резултат, но няма крайна вечна полза. Besides that, despite the presence of father and mother, освен това, въпреки присъствието на бащата и майката, едно дете не може да бъде защитено от
някаква нещастна смърт, болест или различни други страдания. Никой не може да помогне, дори и родителите. В крайна сметка, единственият подслон е Бога и този, който приеме подслон при Бога, е защитен. Това е гарантирано. Както Богът казва в Бхагавад Гита 9.31, Каунтея пратиджанихи наме бхакта пранашати. О, сине на Кунти, може да заявиш смело, че мой преноден никога не загива. Затова, освен ако човек не е защитен по милостта на Бога, никакви мерки за излекуване не могат да действат ефективно. Следователно, човек трябва да зависи изцяло на безпричината милост на Бога. Въпреки, че по задължение човек може, разбира се, да приеме други средства за излекуване, никой не може да защити този, който е пренебрегнат от Върховната Божествена Личност. В този материален свят всеки се опитва да противодейства на страданията, които дава материалната природа, но всички в крайна сметка са напълно контролирани от нея. Затова дори така наречените философи и учени се опитват да преодолеят силите на материалната природа, те не успяват да го направят. В Бхагавад Гита 13.9 Кришна казва, че истинските страдания на материалния свят са 4. Джанма, раждане, мритю, смърт, джара, старост и вяди, болести. В историята на света никой не е успял да покори тези страдания, които налага материалната природа. Пракрити криаманани, гунай кармани сарвашаха. Природата Пракрити е толкова силна, че никой не може да преодолее нейните строги закони. Така наречените учени, философи, религиозни дейци и политици затова трябва да заключат, че те не могат да предоставят някакви удобства на хората като цяло. Затова те трябва да проповядват много енергично, за да пробудят населението и да ги издигнат до платформата на Кришна съзнание. Нашият смирен опит да разпространяваме това движение за Кришна съзнание по целия свят е единственото средство, което ще донесе спокоен и щастлив живот. Никога не може да бъдем щастливи без милостта на Върховния Бог. Тват опекшитанам. Ако ние продължаваме да не удовлетворяваме нашия Върховен Баща, никога няма да бъдем щастливи в този материален свят, било то на горните или на по-нишите планетарни системи. Дръща мая, диви ви Бог и ладишния панам. Ayo Shriyo Vibhava Ichchati Yanjanoyam Ayo Shriyo Vibhava Ichchati Yanjanoyam Yetsmat Pitu Kupitaha Savidrimbita Bru Yetsmat Pitu Kupitaha Savidrimbita Bru Vispuri Chite Nalulita Satute Nirastaha Мои скъпи Господи, хората като цяло искат да се издигнат до висшите планетарни системи за по-дълга продължителност на живота, богатство и наслаждение. Но аз съм видял всичко това посредством дейностите на моя баща. Когато моят баща беше гневен и се смееше, Когато моят баща беше гневен и той се смееше саркастично на полубоговете, те незабавно се разбягваха, просто като виждаха движенията на неговите вежди. При все това моят баща, който беше толкова могъщ, сега бе
унищожен от теб за миг. Kutra Shisha Shruti Sukhamriga Trishni Rupa Kutra Shisha Shruti Sukhamriga Trishni Rupa Vedam Kalevaram Shesha Rujam Viroha Vedam Kalevaram Shesha Rujam Viroha Nirvidyate Natu Jano Yadapiti Vidva Kamanalam madulavai shamayandurapai Kamanalam madulavai shamayandurapai В този материален свят всяко живо същество желае някакво бъдеще, бъдещо щастие, което е точно като миража в пустинята. Къде има вода в пустинята или с други думи, къде има щастие в този материален свят? Що се отнася до това тяло, каква е неговата стойност? То просто е източник на различни болести. Така наречените философи, учени и политици знаят това много добре, но независимо от това, те се стремят към временно щастие. Щастието е много трудно да се постигне, но понеже те са неспособни да контролират сетивата си, те тичат се така нареченото щастие на материалния свят и никога не стигат до правилното заключение. Evam janam ipatitam prabhavahi kupe Evam janam ipatitam prabhavahi kupe Kamavika mamanudyak prapatam prasanga Kamavika mamanudyak prapatam prasanga Kripvatma sat surashina bhagavan Kripatma satsurashita bhagavangrita Soham katam nuvisrijetana britya seva Soham katam nuvisrijetana britya seva Мой скъпи Господи, о върховна божествена личност, заради моето общуване с материалните желания едно след друго, аз постепенно паднах в един сляп кладенец, пълен с змии, следвайки обикновеното население. Но Твоят слуга Нарада Муни милостиво ме прие за свой ученик и ме инструктира как да постигна тази трансцендентална позиция. Затова моят пръв дълг е да му служа. Как мога да изоставя служенето на него? Янмай тунади гриамеди сукамми туччам Янмай тунади гриамеди Kanduyane nakarayori vaduka dukham Kanduyane nakarayori vaduka dukham Tripyanti deha kripana bahu dukha bhaja Tripyanti deha kripana bahu dukha bhaja Kandu divan manasi chan vishaheta dira Сексуалният живот се сравнява с триянето на две ръце, за да човек да се облегчи от сърбежа. Грихамедите или така наречените грихасти, които нямат никакво духовно знание, си мислят, че този сърбеж е най-голямото щастие, въпреки че всъщност той е източник на страдания. Крипаните, глупаците, които са точно обратното на браманите, не са удовлетворени от повтарящо сетивно наслаждение. This is real life. Това е... Not a show. You really is into it. Това е реалният живот, това не е шоу. Той наистина е въвлечен в него. Онези, които са дира обаче, които са трезво мислещи и които търпят този сърбеж, не са подчинени на страданията, които са подчинени глупаците и негодниците. Найводвиче пара дуратя явайта рамяс Найводвиче пара дуратя явайта рамяс
Advirya Gaya Namahamrita Magna Chitta. Advirya Gaya Namahamrita Magna Chitta. Shochetato Vimukha Chetasa Indriyarta. Shochetato Vimukha Chetasa Indriyarta. Maya Sukhaya Paramudvato Vimudha. Maya Sukhaya Paramudvato. О, най-добър от великите личности, аз изобщо не се страхувам от материалното съществуване, защото където и да се намирам, аз съм напълно потопен в мисли за Твоята слава и дейности. Моята загриженост е единствено за глупаците и негодниците, които правят сложни планове за материално щастие и поддържат своите семейства, общества и държави. Аз съм просто загрижен от любов към тях. Rahena Deva Munaya Svavimukti Kama. Rahena Deva Munaya Svavimukti Kama. Maunam Charanti Vijanena Pararta Nishta. Maunam Charanti Vijanena Pararta Nishta. Naitam Vihaya Kripanan Vivimuksha Eko. Naitam Vihaya Kripanan Vivimuksha Eko. Nanyam Tvarasya Sharanam Brahmato Nupashye. Nanyam Tvarasya Sharanam Brahmato. Мой скъпи Господи Нарсимхадева, аз виждам, че има много святи личности наистина, но те се интересуват единствено от собственост и спасение. Без да се интересуват от големите градове, те отиват в Хималаите или гората, за да медитират, като приемат обети за мълчание, мална врата. Те не се интересуват от това да освободят другите. Що се отнася до мен обаче, аз не желая да бъда освободен сам, като оставям всички тези бедни глупаци и негодници. Аз знам, че без Кришна съзнание, без да приемат подслона на твоите лотосови нозе, човек не може да бъде щастлив, затова аз желая да ги върна обратно в подслона на твоите лотосови нозе. Светецът Нарада Муни продължи. Бог Нарсимхадева бил удовлетворен, умиротворен от преданодания Пралат Махарадж с молитви, които били отдадени на трансцендентална платформа. Богът изоставил своя гняв и, бидейки много милостив към Пралада, който отдавал своите почитания, Богът заговорил следните думи. Върховната Божествена личност казала: Мой скъпи Пралада, о най-добродетелни, най-добър от семейството на асурите, нека цялата добра съдба бъде за теб. Аз съм много удовлетворен от теб. Мое забавление е да изпълнявам желанията на всички живи същества и затова ти можеш да поискаш от мен каквато и благословия желаеш да бъде изпълнена. Въпреки че Пралат Махарадж бил просто едно момче, когато чул благословиите, които му предлага Бог Нарсимхадев, той ги сметнал за препятствие по пътя на преданото служене. Затова той се усмихнал много леко и казал следното. Мой скъпи Господи, о върховна божествена личност, понеже съм роден в атеистично семейство, аз по естествен начин съм привързан към материалното наслаждение. Затова, моля те, не ме изкушавай с тези илюзии. Аз много се страхувам от материалните условия и желая да се освободя от материалистичния живот. По тази причина съм приел подслона на твоите лотосови нозе. О, мой Господи, най-добър от тези, които даряват с благословии, ако изобщо искаш да ме дариш с някаква желана благословия, аз се моля на теб в дълбините на сърцето ми да няма никакви материални желания. Мой скъпи Върховната Божествена личност казва: Мой скъпи Пралат, този, който помни твоите дейности и моите дейности също така, и който повтаря молитвите, които ти отдаде, се освобождава с течение на времето от реакциите на материалните дейности. Онези, които следват твоя пример, по естествен начин стават мои чисти преданодайни,
Ти си най-добрият пример за мой правил дан и другите трябва да следват твоите стъпки. Namaste Narasimhaya Namaste Narasimhaya Prala
кратка ви е за прекрасната лекция. Аливо! Аливо! Всички са уморени и гладни, но има един човек, който иска да се помоли. Нека му дадем тая възможност, а? Нека. Сигурно ще повтори много от нещата, които чухме сега. Сигурно ще бъде притеснен и ще бърка, но той иска да се помоли. А молитвата е нещо, което ние правим тогава, истински, когато сме в безизходица. И така, Хиране Кашипу беше убит точно в нужното време. Ни по-късно, ни по-рано. Затова Нарисим Хадев не го уби веднага, защото не беше почнало да се заздрачава. Той чака да дойде времето, за да изпълни молбата и молитвата, тази благословия, която е получил Хираня Кашипу. И тогава всички богове, полубогове почват да се молят. И те са много искрени. И те благодарят за това, че са спасени. А Пралад, както чухте, не се моли за себе. Пралад се моли за нас. Пралад се моли да се появи Шрила Прабхупад. Пралад се моли Искон да дойде в България. Ариво! Ариво! Пралад се моли тая вечер вие да получите милостта на Нара Хари! Ариво! Пралад! Амер, амер. Да, той е 5 годишен. И понеже играе в Търновския театър, какво играеш? Бръчко, младия Бръчко, за това е с мустаци. Чуйте молитвите на Пралад в изпълнение на младия Бръчко. Ариво! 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 Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Shri Prahlad Uvacha. Shri Prahlad Uvacha. Varam hamara suragana muyano tasidaha sittakitana gatayo vasatam paravahi naradihim puruguir aharipipirih Kim votum arati same harir ugrayaje. Правът Махарадж се молеше. Как е възможно аз, който съм роден в семейство на демони, да поднеса подходящи молитви, с които да удовлетворя Върховния Бог?
до този момент всички полубогове, начало с Бог Брама и всички светци, не успяха да удовлетворят Бога с порой превъзходни слова. Макар тези личности да притежават изключителни качества, намирайки се в гуната на добродетелта, нима бих могъл да кажа нещо тогава. Та аз нямам никакви качества. О, върховни господи, ти наистина си въздуха, земята, огънят, небето и водата. Ти си обектите на сетивното възприятие, жизнените потоци въздух, пете сетива, ума, съзнанието и фалшивото его. В действителност ти си всичко, и финно, и грубо. Материалните елементи и всичко изразено, било то чрез слово или чрез мисъл, не са нищо друго, освен теб. Затова, о, върховни Боже, най-добър сред всички личности, на които се отдават молитви, аз ти поднасям моите почтителни поклони. Защото без отдаване на шесте вида служене на теб, кои са те? Поднасяне на молитви, посвещаване на резултатите от всички дейности, обожание на теб, работа за теб, неспирно помнене на лотосовите ти нозе и слушане за твоята слава, кой би могъл да постигне онова, което е предопределено за парамахамсите. Отдавам дълбоките си поклони на Бог Нарсимхадев, източникът на цялата сила. О, мой Господи, който имаш зъби и ногти, подобни на грамотевични мълни, моля те, бъди добър, срази нашите демонични желания за кармични дейности в този материален свят. Нека добрата съдба да съпътства цялата вселена и нека всички завистници се умиротворят. Нека всички живи същества станат спокойни чрез практикуване на бхакти-йога. Тъй като с приемането на преданото служене, те ще се грижат за благополучието на всички останали. Затова, нека всички се ангажираме в служене на върховния трансцендентален Бог Шри Кришна и да останем винаги погълнати от мисли за Него. Отдавам почитанията си на Бог Нарсимха, който ме дари с блаженство и изтръгна сърцето на демона Хиранякашипу. Бог Нарсимха е навсякъде. Където и да сме, Бог Нарсимха е там. Той е отвън и вътре в сърцето ми. Отдавам се на Бог Нарсимха, който е източникът на всичко и върховното убежище. С изящните остри ногти на твоите лотосови ръце ти разкъса тялото на демона Хиранякашипу. Както човек лесничко смачква оса между пръстите си. О, Кешева! О, господарю на Вселената! О, Бог Хари! Приял формата на получовек полулъв. Вечна слава на теб! Вечна слава на теб! Вечна слава на теб! Хариво! Намасте Нарасимхая. Намасте Нарасимхая. Намасте Нарасимхая. Намасте Нарасимхая. Shila Tanka Makarale.
Amadim Sharanam Prapade. Jai. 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 J